защото ако го бях карал аз, няма... The shit. Ако го бях карал аз, нямаше да стигнем до тук, както виждате. Аре, бързо да приключваме с този епизод, че вече стана толкова дълг, че няма накъде. Ама на това, че ме дразни, бе. Мах се от тук, бе. Махнах ли го? Не съм го махнал още. Как се махаше, бе? Аре, мах се. Кажи, бе, чива, бе, мах се. Аре, пускам си това оръжие. И то пак е пуснато това. Значи пусна просто е това, аре. Пускаме това. А, пускам някакви тук, аре, екшен, ябва. Екшен мод. Топа, лети във въздух като балък. Стига, бе, то да не е риба, то да лети във въздух. Чай, рибите не летат във въздух. Ще потила на врага, ще правим го, що ми искат. Да бе, навицаме, би си майка, тези така мисля. Ей, моят... О, маг! Ей, точно като в първата мисия, същия изрод. Не беше същия ми по-различен, не? Нещо, охо! Нещо се насочил то на някъде, върши накъде. Оу, шит! Activate the hammers. Окей, мадафака. Мадафакин Джордж! Аре, мадафака. Е! Вече няма хамари. А, има, бе. Още ги има. Оу, шит! Виждате за какво става? Просто ако го видите наживо, ще се населете просто. Нема просто се... Би ще умрете направо. Прикривайте се, това е най-важното. Когато играете нещо такова. Кога на кой има на какво се прикрият, разбира се. Там са хамарите, чак. Тичаме бързо. Е, подкрепление някои идва. Колко ще помогне най-много да умрат тия? Едва ли нещо направят. GTFO, бързо, fast. Нямаме време да се биеме тук са. Се разкараме просто. Оу, шит. Е, че нещо, ама... Това не ми вдъхва много доверие. От друга страна още един хамър, как ще стигна до него без да му удари това копере, гледай го. Гледай го, какъв е мазен. Бруте, ще те подминеме, сори, моето момче. Сори, бруте, ама... Не имаме време за да имаме с тебе, гей, охо. Охо, май съм гъджа! Не, брутета, не! Добре. Чета, чекай, ще ви вдигам, виждам то си дига кръка. Бегай! А, видял го си дига кръка, копрето е. Аре, мри, лайно! Ще умре ли? Как ще умре? Не знам ли ще умре. Е, екшен филм 15, Жан-Клод Ван Дам, гледайте за коста въпроса. Сигурно по някакъв много брутален начин ще умре това. What the fuck беше това? Знам това. Не знам, това според мен ще заболи много. Много болезнено нещо ще стане сега. Не знам, охо. Това ма от нашите като гледам. Той е някакъв голям кроган май, някакъв изрод. Оу, шит! Гледате борбата на боговете! Голяд срещу Давид! Кеш майя 20-10 тази господа! Грубаре Джон Сина! Аре бе! Абе, бате, ти не си интересен, дай да гледаме грубара и Джон Сина, бе! Ама, господа! Бой! Джон Сина! Емти на грубаря, дами господа! Погледнете! Опит за туш, дори това ще краят! Не, грубаря се скрива, дами господа, да видим какво ще стане сега. Джон Сина? Мисля, че ще има намеса от Шон Майклс. И Шон Майклс! Музика под брадичката! Ето за това говорим, дами господа! Това е кетчмания! Това е нещо екстремно! Ето за това става въпрос!
И тук виждаме захвата на майстора, захвата на майстора, Крис майстора, захвата на майстора и просто всички да се предадаха се и победа за гроба. Айде, дай ми сюда. Добре, сега сериозно. Стига с глупости за Кечмания. Кечмания между другото доста голяма боза, това всички го знаем напоследък. И... мисля, че всичко е под контрол. Би трябвало да е под контрол и мисля, че приключихме с този епизод. И приключихме, аре, чао! Чакайте скоро нов епизод, ако ще качвам и това, аре. То ще го прекъсна, чакай, его. Е, Букук! Нема, е! Набегаш, бе! Лайно! Ай, Умисио. Добре, аре, чао, свършваме.